Кои са онези сили, управляващи живота ни? Всеки ден вземаме много решения от чисто битови до макростратегически. Първият тип решения са свързани с онова, върху което се фокусираме. Това, което привлича вниманието ни, всъщност е най-големият крадец на време и ресурси от нас. Даже не го съзнаваме, не се усещаме как бавно си ги пропиляваме. Случва ни се да се вглеждаме в болката от поредния неуспех, да занимаваме съзнанието си с травмиращи очаквания за несполука в бъдещето, да мислим все за онова, което не ни стига и чиято липса все възпроизвеждаме. Вторият тип решения са свързани с това как интерпретираме своите чувства, към какво ни тласкат те. Всяка несполука може да те срине, може да ти даде криле за полет. Кое от двете ще избереш, решаващи? Това решение е също кардинално важно. Всяко едно от тях тласкат живота и възприятията в различни посоки. Ако можеш да моделираш с цялото си тяло и психика успеха като преживяване, неизбежно ще се изравниш с неговите параметри в практически план. Три тип решения, които предприемаме по повод на едно или друго обстоятелство. В каква степен твоят вътрешен мир зависи от онова, което се случва наоколо, извън теб? Между двете естествено има взаимовръзка. Нека си представим, че ти формираш своето самочувствие на основата на твърди критерии, към които се умяваш да се придържаш. Но изведнъж около теб започват безчинства. Трябва ли да си нарушиш спокойствието и вътрешната стабилност и да предприемеш някакви действия? Навярно да, защото ако си безучастен, мислейки си, че можеш вечно да блаженстваш, на следващ етап тази външна стихия може да ти отнесе спокойствието, вещите, даже живота. Следователно, за да успееш да поддържаш своята лична стабилност и визия в живота, ще е нужно при криза да споделяш ресурси и да допринасяш с нещо за останалите. Всяка трагедия или болка може да излекуваш, ако намериш в нея някакъв подълбок смисъл. Парите престават да имат значение чак след като стигнеш определен праг на състояние. С повече пари ще можеш не просто да придобиеш нужните неща. Те само по себе си не носят удоволствие. Те ще са важни, ако са ти полезни. Вторият начин да почувстваш полза от парите е, можеш да платиш на някого да върши неудобната за теб работа, за да имаш повече време да се отдадеш на любими занимания. Третият начин да имаш удоволствието да даряваш, да помагаш на нуждаещи се. Студио за личностна подкрепа.